У нас над 40 екипа от цялата страна участваха в традиционното средно зимно преброяване на водолюбивите птици. Това е европейска инициатива и една от най-масовите в областта на природозащитата, като дава оценка за състоянието на популациите на птиците и местата им за зимуване. В продължение на 3 дни екипите обхождаха и наблюдаваха всички водни обекти в страната. Целта е да се регистрира популацията на водолюбивите птици. А страната ни има ключово място за зимуване на определени видове. България се явява топлия юг за много видове птици от северните части на нашия континент, които прекарват тук зимата. Сред тях са такива редки птици, например като малката белочела гъска, червеногушата гъска. За разлика от предходната зима, при това преброяване експертите наблюдаваха по-голям брой гъски, които зимуват край езерата на Дуранкулак, Шабла и Бургас, защото тази зима е значително по-студена. В момента има около 200 000 големи белочели гъски и около 50 000 червеногуши. През последните години този вид намаля доста. Популацията му спадна почти наполовина в началото на 2000-та година, края на 90-те години и от близо 90 000 спадна на около 40 000 индивида. Природозащитниците се натъкнаха и на други интересни птици, като млад сив жерав, който е сред ятопойни лебеди, няколко екземпляра ловен сокол и кадифена потапница. Предстои данните от преброяването да се обобщят и ще се предоставят на Министерството на околната среда и водите.